Здравейте, приятели! В това видео ще покажа всички продукти за една двойка младоженци в техния сватбен пакет. Какво ще им опаковаме, какво ще им изпратим. Започваме с канавата. Ето я. Доста е голяма. 54 на 72 сантиметра е канавата с подрамка. Ето сега ще покажем и подрамката. Ето тук има кукичка за закачане и е опъната и самата канава. Ето е и голямата фотокнига. Нека да покажем. Гравирана дървена корица 30 на 30 см. Чакайте така да я сложа да я покажем. Кожена основа. Това е кожа. Тук долу също е кожа. Ето е гравирана дървена корица. Гръбчето и отстрани са кожени. Ето така много хубаво се вижда тук идеално. Така, нека да покажем и голямата фотокнига 30 на 30 см. Ето по този начин. Ето така. Подредбата на снимките на колаж. Ето по този начин. Прелистваме набързо. Добре. Ето така. Продължавам с двете малки фотокниги. Показвам ги ето така първо отгоре отворени. Хващам ето тази. Отново имаме гравирана дървена корица. Отново имаме кожено гръбче и кожена основа. Ето така. Показвам ги направо отворени, защото ми е много трудно с една ръка да ги показвам. Ето снимки тук от фотосесията в Равадиново, подредени на колаж за нашите младоженци. Ето така изглежда. Продължаваме с другия продукт, който имат в пакета си. Гравирана дървена кутия. Ето по този начин. Отделение за флашка. Ето тук е флашката и известен брой, мисля, че са около 50 разпечатани снимки. 13 на 18 сантиметра. Ето го и другия продукт. Чакайте да преместа това. Ето го и другия продукт, който има в пакета си. Метален принт. Чакайте да го покажа малко така по-високо. Ето го. Метален принт. Прекрасна изработка. Ювелирна. Висока художествена стойност. Тук има за закачане. И с което, така да покажем отгоре, завършваме нашите продукти.